Майките биха се съгласили с мен, че понякога най-трудната част е да оставиш детето си. След няколко дни с Ели щяхме да сме разделени и този път реших да оставя нещо малко, което да й напомня за мен, докато ме няма. Преди това започвам деня с бюти еликсира на Дама на Аларт, защото красотата е отвътре. Напускам бърза пръхсмокачка, за да избегнем репликата: в тази къща не е чистено скоро, жените ще ме разберат. И ето ни вече навън, взехме си пратките, две са за салона и едната е за Ели, а нейната беше специална. И както вече ви казах, ще сме разделени за няколко дни и този път реших вместо моя дреха да й подаря рачешкото колиенце с розов кварц и улунен камък, като идеята ми беше, когато го носи, да знае, че дори да не съм до нея, съм непрекъснато с нея. После малко хапване, площадка, следобедно кафе и обратно към къщи, защото вечерта ни чакаше прожекция на детско филмче. Интересно ми е да ми кажете и вие, имате ли нещо малко, което давате на своите деца, когато ви няма?